Ето как се намира регистрационния си номер човек, когато го загуби. Ето. Това е моят регистрационен номер. 3134. Трябваше да обиколя целия Пловдив, Първомай, Градина, магистралата, да дойда във Войводиново, за да се усетя, че точно тук е паднал номера и да го видя съвсем случайно. Това е моят регистрационен номер. Табелата ми беше паднала тук. Аз очаквах, че ще е някъде по павирания път, но въпреки всичко направих пълна проверка. Пловдив, Първомай, Градина, магистралата, за да съм сигурен, че някъде ще го видя. Слава Богу, намерих си номера и съм голям късметлия. А как е паднал този номер, тепърва ще се разбира. Ще търся майстор, който да ми го закрепи като хората, защото това за мен не е захващане. Той трябва да е пробит. Помисли, че са ми го откраднали, но слава Богу, намерих го. И благодаря на Бога за това, че го намерих. Слава на Бога. Благодаря и на колегите от Пътна полиция, които направиха едно огромно съслужение към мен, когато ме хванаха, че карам без него. Аз не знаех, че ми е паднал номера. Направиха ми проверка и ми казаха, отивай да се потърсиш, иначе глоба. И така, законите важат за всички. Ето доказателство, номерът ми беше паднал. Сега спирам с скутера си и се прибирам в Пловдив щастлив, защото наистина трябваше иначе да възможно докат, нова регистрация и така нататък. Внимавайте, преди да тръгвате, отглеждайте си номерата, за да не се окаже, че един ден просто ще ви липсва табелата. Бъдете сигурни, че са ви захванали хубаво. Аз ще се постарая това да се случи с моят мотор, тъй като явно не го захванат хубаво. Така че, колеги мотористи, колеги пътни полицаи, благодаря и ви желая на всеки един да не се случва това, което се случи през мен. Но това е щастлива развръзка за моя случай. Благодаря ви. И довиждане от мен, Марек.